пак снимам влог. Аз почти всеки път в мой клип от тук нататък снимаме влог, тъй че... Мамо! Мамо! Стига, мамо. Добре. Така, сега чакаме една кола да ни вземе. Зелен! Вижте! Какъв трамвай! Боже! Ние сега, къде сме, мамо? На Люлин на кооперативния. Още един зелен. В Люлин на кооперативния. Сега сме в Люлин на кооперативния и чакаме колата да ни вземе. Обуща. Сега ще... Стана по-висока. Какво? О, баба! По-висока съм вече от тебе. Така, както казах, чакаме колата да ни вземе. Днес ще пътуваме към къщи. До сега бях навънка, беше много приятно. И така. Хора, вижте вътре, тук има птички. Боже! Видяхте ли? Те се качват в... Мамо, тук има гнездо! Да, лястовички. Ето там. Само да приближа. Ето там. Детска спинка. Не спинката е там, в гнездото бяха. Ето я, ето ги. Много са яки. Много ме кефат. Така, хора, до после, когато ще сме в колата. Така, хора, искам да ви съобща една новина. Днес ми беше първата матура по български и ни раздаваха подаръци. И подаръци ще ви ги покажа в края на влога. Така, хора, отиваме с мама до Аладин. Я кажи къде е била майка. Къде е била майка? Кажи ти де. Не знам. Каза къде си е била. Пак го качиш в интернет. Така, сега отиваме до Аладин. Аз ще взема дюнер. И така. След малко. Коя пица? Коя пица? Не, после сбърка. Долу в дясно, начин не бите ли пред краката? Да. Ето ти парите. Парите. Еми, тази стъпките отдолу, ако може. Ето ги бележки. Ето. Единствената разлика е, че ако попаднеш на хора, на пека на хора, ще много яко. Стоп, стана всичко кетчуп. Те пак се държат на Нямаш ли му бело? Бело нещо. Аз ще сложа от тази, виж, че тази прелива, ако не стига. Стига. Ето ви е бележката. Ще ви се върна като съм джуна. Правят по това нещо. Дай, утре ще взема чиканта. BMW X6 2016. Последния модел. Фейслифт. Това са най-вкусните дюнери. Не ядох се. е много хубаво. Но си ми е хубаво.
Защото е много студено. Виж ги колко са листени. Защото ти, вместо да ходиш да си направиш нещата като хората, ти по цял ден се чуеш аз какво си ги